Здравейте, с новините по света и у нас. Преди минути беше поставена първата имунизация с ваксината на Модерна в болница Майчин дом в София. Доктор София Йорданова е първият медик у нас, на когото поставят препарата на Модерна. Тя е старши акушер и завеждащ ковид отделението в Майчин дом. Веднага след поставането на имунизацията сподели, че се чувства добре и няма никакви притеснения. Не съм разделяла ваксините. На първия етап, който вакцинирахме, избрахме да дадем предимство на по-възрастните колеги от лечебното заведение. Затова сега дойде моят ред и той дойде с ваксината Модерна. Аз съм медицинско лице и съм наясно с последиците, които всъщност се оказа, че няма такива. Надявам се голяма част от населението да разберат това. Ваксините на Pfizer и Moderna доказано осигуряват имунитет и срещу мутацията на вируса, която тръгна от Великобритания. Същото може да се каже и за ваксината на AstraZeneca. Това заяви в денят започва професор Тодор Кантарджиев от Националния оперативен щаб. За ваксината на AstraZeneca той каза още, че не отговаря на заложените параметри за имунен отговор. Европейската комисия е отправила покана за участие и на руската Спутник V, която да се ползва в комбинация с AstraZeneca. Не е в състояние една ваксина, която прави имунитет в 60-70% от хората, за кратко време да направи така наречения колективен имунитет. Да въведе руската ваксина, най-вероятно в комбинация с AstraZeneca. Едната ваксина руска, едната AstraZeneca. През последното денонощие са вакцинирани още 1258 души. Данните на единния информационен портал показват, че новите случаи на коронавирус у нас са 535 при направени 7570 теста. Това означава, че положителните проби са 7% от всички изследвани. С PCR са установени 341 от инфектираните, а 194 с бърз антигенен тест. Намалява броят на пациентите, които се лекуват в болница. Те са 3681. Излекувани са 3094, 70 души са починали. И към новините отвъд океана, където Доналд Тръмп стана първият президент в американската история, подложен на процедура по импичмент два пъти. С 232 гласа за и 197 против, Камарата на представителите в Конгреса подкрепи инициативата по импичмент. Тръмп е обвинен в подстрекаване към метеж по време на събитията в Капитолия миналата сряда. Тогава негови привърженици нахлуха в сградата на Конгреса, а по време на сблъсъците загинаха петима души. Започването на процедурата по отстраняване от длъжност на президента беше подкрепено и от 10 негови съпартийци. По време на импичмента през 2019 нито един републиканец не гласува за. Председателката на долната камера Нанси Пелоси подписа обвинителния акт и заяви, че Доналд Тръмп е опасен за страната и трябва да бъде отстранен от поста си. Не е известно кога документът ще бъде внесен в Сената. Оттам обаче заявиха, че дори да получат обвинителния акт, няма да започнат процес срещу Тръмп преди Джо Байден да встъпи в длъжност на 20 януари. Междувременно в профила на Белия дом беше публикувано обращение на Доналд Тръмп, в което той призовава всички американци да се въздържат от насилие и нарушаване на закона. За финал ще ви покажем картина от Мексико Сити, където аквариумът Инбруса представи своя нов обитател. Това е пингвинчето Алекс, което е първото родено в страната. Малкият пингвин тежи 1 кг и 600 грама, но вече смело се включва в игрите на останалите. А макар и цялото семейство пингвини да са на хиляди километри от естествената си среда, те се чувстват повече от комфортно в изкуствено създаден леден дом. Така се разделяме. Още информация ще откриете на сайта ни bnt.news.bg. Последвайте ни в социалните мрежи. След секунди от Павлета Терзийска ще разберете и какво време ни очаква до края на седмицата.